как здравейте хора, играем Mortal Kombat XL и пак ще играем Single Fight. То клип на Battlefront го качих, не, го снимах сутринта в 5 часа, 5 и половина, то го снимам в 12 сега. 12. Да. То го снимам в момента в... Сега го снимам в 12, обаче сега качвам моя клип, дето сутринта съм го снимал. Малко се оплескаха нещата, защото нещо стана сутринта и изляк си една чаша мляко и спрях клипа внезапно. И сега да поиграем Mortal Kombat XL и да им кой ще ни се падне да играем. Добре, ние ще сме тоя срещу. Кейн, добре. На медиум. Абе, ей. Не ми се прави на мускулец, че въобще не си мускулец. Кира. Айде да те видиме. Кайно, you bloody prig. Whatever. Round 1. Fight. Ау, атака ме ли бе? Че сега да имам какви сте на тебе способности? Пич, не разбра ли, че не можеш нищо, бе? Хатрап, така добре. Фак, бе. Добре, надолу и нагоре, телепорт. Добре, бе. То бая силничка. Пич, нищо не може, знаеш. Ти се правиш на мускулест. А така, сега кой ще е фана, пич? Ей, да кебай солдат. Картеченцата. Ще кръса това картеченцата. Не, бе! Аз играя нон-стоп на тази игра. Почти цял нощ съм играл. Затова така лекичко съм одобрял, ама... То ще ма би. Гледай. Бати финиш има, простак съм от там. Нищо не можеш. А така удържи се главата. Кайне. Нищо не може, сега ще види. Саше, видиш, скорпиончето. You have the soul of a dragon. Black dragon, actually. It will burn red with hellfire. Round one. Fight. Эй, как мы счастливы. Майка ти! Ха-ха-ха!
Срещу Скорпиона нямаше работа, пич. Фу ми плюиш, бе, ей! Ще го, бе! То бати си уняка, бе, бати! Салтата смотани. Ще разкажа майката. Знам бе пра. Това е много подвижен майна. Не може, това е невъзможно. Това е невъзможно. Това е му майст. Хакер, бягай. Те ще го репортнат скоро. Сингъл боеца. You stole Shinnok's amulet. Не вършиш, бе, не вършиш, бе! His return. Не струва нищо и ми се прави тука на мускулите. Какво е това, бе? Бегай ми се, бе. Ето не мога да дадеш... Не континуе. Пи. Кой да съм сега? Кейно. Предател. Що нямам герой вече, бе? Ще спираме с поредицата. Айде. На very easy. Не, аз съм пич на мен. Последна игра за днеска. Ако ма бие, той чупа PlayStation. Ако не ма бие, е значи най-големия слабак в Mortal Kombat X. Ел. Well, I don't want to talk. Can we stop? Round one, fight. Ha ha, bravo, Fera. Бре, то как знае кога, бе? Аз съм толкова по-голям от тебе, бе. Как те тъй срам, бе? Гледай го, бе. Просто няма как, той е скак. Ева бе, как бе? What? Браво, Фера. Майката, бе. Mm.
in my mind. Yeah, they go in. I'm the best one, buck! Final round, fight! Mike. Айде черепче тут ти, да мреш, айде гръбнака, айде фера учите, а така да си слаб, а така слабак, нищо не можеш. Добре хора, тук ще преключим с този клип, пометахме го като, смачкахме го като мравка, го смачкахме слабака смотам. И до тук ще приключим с този клип. Чао, чао!